си якш. Много ти харесва. Сме. Be patient! Аз искам да стана лекар, искам да завърша в България. Дългогодишна мечта да стана лекар. И... Добре, гледай сега. Да. Ти готова. Не се смей. Добре. О, Господи, така. Знаеш, казах, че съм запомнила. Трудно же. А каква професия си избрала за себе си? Добре. А каква професия си избрала за себе си и кои са стъпките, които си поела за осъществяването на тази цел? Аз искам да стана лекар и за да Гледай сега! Това е пълен резил! Какво правиш за свободното си? Защо сега се смея така? Аз искам да стана. Това е пълен резил! Къде сте, Жигона? Къде сте? Аз се спотих. Включи климатик. Ева, be patient. Трябва да сме щастливи от това, че сме живи, защото някакви хора няма. Така, възможно. Трудно же. Здравей, как се казваш? Не. Be patient. Едно, две, три. Здравей. Това е пълен резил. Здравей. Здрасти. Как ще кажа? Как ще така? Пак от начало. Стига да е трябва да се стегне. О, да. Сме. А какви са твоите хобита и с какви извън? Пак от начало. А какви са твоите хобита? Аз само поглеждам невинно. Сме. Трудно же е. Защо? Така. Какви са твоите хобита и какво? Окей, сигурно е добре да спрем камерата за малко. Да. Правете едно клипче, Да. нещо, това, и от начало, защото... Това ли?